лимитиране на движението от краката по време на съприкосновение с топката, доколкото позволява ситуацията. Нали, това е едно мнение на Джон Спаро, това е треньорът на националния отбор на USA, който изказва своето виждане по този начин. И когато говорим за посрещане и нападение, той казва, че трябва първо да се посрещне и след това да се заходи, а не едновременно с посрещането да захождаме, защото се получава дисбаланс, особено когато топката променя своята траектория. Така че аз в това отношение напълно се съгласявам с това негово мнение. Защо трябва да лимитираме движенията на краката по време на контакта с топката при посрещане с две ръце отдолу? Краката са най-голямата и най-силната мускулна група в тялото. В смисъл най-голямата имате предвид като размери, а иначе тя като брой мускули е най-малобройната такава мускулна група, защото приблизително има 128 мускула на краката. Само за едно сравнение, мускулите на ръцете са 136, повече отколкото на краката. От общото количество мускули в човешкото тяло около 832, краката представляват само 15% от общата мускулна маса. Но пак ще кажа, че краката са най-голямата и най-силната мускулна група в тялото. При своето разгъване в зададена първоначална посока те създават кинетична енергия. Кинетичната енергия в волейбола има много, има и потенциална енергия, но тя не е обект сега на нашето разглеждане, която не може да бъде променена вследствие промяна на флотирането на топката. Създаденият от краката импулс на тялото конфликтува с еластичния удар при точно целевия удар на ръцете. Вследствие на тези проблеми топката не може да бъде насочена в желаната от нас посока. Под еластичен удар се разбира такива удари, които е в сила закона за запазването на кинетичната енергия. Има лек обект и тежък обект, нали, да не влизаме в тези подробности, но по-просто казано, силата на краката и инерцията, която те създават, изместват в определен момент желаното от нас положение на ръцете, защото тази инерция, която те създават, е много силна. Или по-скоро много мощна.